Ето така. Хайде, синок, стига. Хайде, синок, стига. Хайде, синок, стига. Да се ти беше дървия и гълмата въркала. Да се ти беше дървия и на гълмата въркала. Ей, Ванчо, тая телеги по-загайте! Тая година, когато беше войната, Ванчо не пропадна мината, жена ми деца я остави. Жена и деца я остави, жена не остава, то си майка. Юро, пусте! Рани ме! Обаче месо шуми! Месо! Скоро шуми, рани ми! Месо! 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 Той ми реша, нека не да се жути на мато го! Юро, пусте! Се люди! Ае, отбежит гордо! От Париж! Стъпила беше на паметата, обаче ако караваме тук, в... Чуможитко мако! Месо! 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 Не стайте, брат! Нещо скрива с такарено! Божи тук да е народи на тази мерсия! Айде, пуша! Побрали са се, набрали са се Съските лъжи и стари миракли. Па са отишли от Иган планина мечка да водат и да я доводат. Ей, Воле, къде е това спаселите чето и въсе тази чето, бе? Знаеш ли ги стиме? Е, това кария, рамия! Да ми отеса путовето! Избехтава ми от червата, кървава е по кръвщата, братко! Да ти да бегна пушка! Нещо нервно, нервно, нервно! Нервно лайка! Нервно е, бе, нещо! Нервно е! Бладна е, брат! Трябва да шушути да няма нещо! Абе, що си налагал? А ти искаш шушути, ако искаш? Изчекай, бе! Ай, куршум, ако имаш това може да работи! Куршум, не! Куршум, не! Само спекло! Непомесано! Ай, чарваджи! Да спари си гастите и гастите! Зверето е страшно! Пуста! Пуста! Мес, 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 мес! Да, нека е за мечката да ми радува!